Здравейте! Днес в студиото Уха още не на козунаци, но определено мирише на ваканция. Остават броени дни до голямото готвене, боядисване и нека си признаем голямото спане. Преди обаче да се пуснем в битката с яйцата и да забравим за алармите сутрин, решихме да проверим какво знаят за предстоящите празници и какви са плановете на нашите съученици за ваканцията. Кой ще помага в кухнята или кой ще е само дегустатор? Кой ще учи и кой ще търси яйцето трепач? Нека да видим какво ни споделиха в коридорите. Колко яйца можеш да изядеш на Великден, пред да ти омръзне? Ами, както Мечко казва, колкото повече, толкова повече. Благодаря ти. А ти някога си помагал да си го правиш на знака? Никога не съм месил, но съм помагал. Най-вече в яденето. Благодаря. А как избираш твоето яйце по ред? По цвят, по звук или по усет? По усет, защото имам добро развито шесто чувство. Здравей! За теб какво е боядисването на яйца? Пълен хаос или просто изкуство? Изкуство и хаос едновременно, защото става боя. Какво знаеш за Лазаров ден? Лазаров ден е един от най-цветните и жизнерадостни християнски народни празници, който се отбелязва в събота преди Цветница, 8 дни преди Великден. Празникът е посветен на възкресението на Лазар от Исус Христос, символ на победата над смъртта и надеждата за нов живот. Името Лазар е от древноеврейски произход Елезар и означава Бог ми помогна. Основният обичай е лазаруване, при който млади момичета лазарки, облечени в празнични народни носи и украсени с венци от цветя, обикалят домовете. Те пеят обредни песни за здраве, берекет и щастие на всяко семейство. Смята се, че къща, в която са влезли лазарки, ще бъде честита през цялата година. Според народното поверие, девойка, която не е лазарувала, не може да се омъжи. На този ден се берат върбови клонки, които се освещават в църквата на следващия ден на Цветница. Празнува се неделята преди Великден. Вярващите отнасят върбовите клонки в къщи за здраве и берекет до следващата година. Здравей! Искам да те попитам, колко е велик Великден? Великден или още Възкресение Христово се смята, че е най-великият християнски празник, известен още като празникът на празниците, тъй като се чества Възкресението на Исус Христос. Празнува се изключително тържествено в продължението на 3 дни. Символизира победата на живота над смъртта, на светлината над мрака и на доброто над злото. Традицията включва боядисване на яйца, месене на козунаци и богати трапези. В полунощ срещу неделя вярващите отиват на литургия, откъдето вземат благодатен огън и се поздравяват с Христос Воскресе. В неделя също е прието младоженците да гостуват на своите кумове и родители, носейки много дарове. Ако трябваш да боядисаш яйце, в цветът на любимия си предмет, какъв цвят ще е то? Щеше да бъде жълт като слънцето, когато играем физическо навън. А ти? Бих избрала зелено сино като географията и биологията. И червено като историята. А пък аз да ви кажа честно, никога не бих избрала черно, точно като химията. Коя е мисията, която ще си възложат твоите родители? Да чистиш прозорците или да пазиш козунака от котката? Да пазя козунака от котката. За теб кое е по-трудно? Да станеш сутрин за училище или да изчакаш за полунощ за молитвата? Със сигурност е по-трудно да стана сутрин за училище, ама обаче няма и какви да изтървам молитвата от злото за Великден. Очертава се доста забавна ваканция. Изглежда, че битката с тавидите в козунака ще е по-сериозна от контролното по химия. Важното е да си починете добре, да прекарате време с семействата си и да заредите батериите. Не забравяйте, Великден не е само хапване, а време за доброта и усмивки. Бъдете светли и не забравяйте. Пожелавам ви слънчева пролетна ваканция и най-здравото яйце в чинията. Весели празници и до нови срещи!